Значи тук съм закупал едно 4 литрово шише с 8 дупки от игла и го напълних, обаче ми се видя, че много бързо се празни. То отдолу почвата е доста пресъклива и даже е такава суха. Та предполагам, че отначало е станало така. Радостното е, че докато го закупавах, два червия извадих и пак си ги прибрах вътре. Нека си живеят.